Здравейте на всички! Искам да ви покажа един уред термален прицел с 50 мм обектив. Това е Pegasus Pro 384 на 288, 12 микрона, 18 МК разделителна способност, само за цена 3600 лева. Просто не мога да повярвате за каква картина става въпрос. Това е 384 на 288 на 12 микрона, на 18 МК разделителна способност. На една страхотна цена от 3600 лева. Няма такава картина с такава матрица. Елате и се убедете сами.